Любопитно ли ви е да разберете как вирусите и бактериите са променили хода на човешката история? И кой е най-големият хранителен експеримент, извършван някога? Книгата Микробният фактор Новата здравна революция ще ви отговори на този въпрос, но и ще ви даде система на хранене и живот, основана на най-новите знания за тялото, чрез която да запазите здравето си и да се поддържате жизнени. Тук ще откриете програмата за естествено здраве на доктор Хиро Мишиния, която стимулира и подмладява тялото, действайки вътре в клетките и която е съпътствана от прости техники, като коремен масаж и естествено прочистване, чудото на пиенето на добра вода и растителната диета. Програмата за естествено здраве в книгата Микробният фактор. Новата здравна революция ще ви покаже как да накарате трилиони микроби в тялото си да работят във ваша полза и как да възпрепятствате лошите микроби да рушат здравето ви. А това от своя страна ще доведе до странични ефекти като преодоляване на алергии, достигане до нормалното за вас тегло, преборване с депресията, нервното напрежение и хиперактивността и още куп положителни промени в тялото и в живота ви. Книгата Микробният фактор Новата здравна революция ще ви разкрие за предстоящата здравна революция и ще ви даде ключ към естествената красота и превъзходно здраве.